Джебе! Бе, се пусне колата! Играй на пилона, човек, играй на пилона! Откачал, как си звук? Яка си звуквате, я? Играй на пилона! Играй на пилона, тук бе, брат! Играй на пилона, бе! Я от тука! Ще падне! Нека не му падна лохме! Мерава, минджаке! Това са минджаке, това е... На пилона, аре бе, човек! Аре бе, ще станеш известен, бе! Ще таби като бар! Аре бе! Довиждане, джитара, тасе. Я поиграй малко. Айде, ръченица. Цикаручка, мале, цикаручка. Дай пуша на вода, паша в глобе. Дай пуша на вода, може ли? Таме, отиваш таме. Абе, Цеко, може ли пуша? Не може, че кучето пусат. Чакай. Бързо! Бързо! Само пикай така. Мали го ти го въздиваш, къп пикай да го... Ще фанат там, Къп ти дева? Чакай го преближ. Кука да пикай. Къп ти уж, бе? Кика! Ти даде бе, ге. Он, преди 2 дена. Гека пика. Гего, бе. Гека пика. Стига. Къде, бе? Арифа! Днеска се сбра всичките. Арифи, чакай са. Арифа, ял тук. Постава, Арифе. Арифе, еш братче да ти танкат. Чакай. Еш го братче да ти танкат отзаде. Чакай, направи един номер с главата. Я скочи и подскочи, Аре, бе. Джони Красавеца. Се казва инспектор Катани. Айде, играй. Ай, Миро, си казва лози. Ай, Миро. Не, сега се измисля на песен. Ме ришеш на пролет. Мерил. Я скочил снега. Я скочил. Бегам. Играй малко на пилона, Аре, поиграй! Аре, бе, човек! Газ! Нема да знае никой, бе, не бой се. Щом бега? Аре, поиграй малко. Аре, чао! Чакай. Ще падна локвото. Поиграй малко.